Нека да поговорим реалистично колко време ще ни отнеме да се разведем в България. Разводите са два. Развода по взаимно съгласие и за развода по отношение на исковия развод, където ще имаме спор. Развода по взаимно съгласие протича сравнително бързо и реално в рамките от 1 до 3 месеца вече може да се вземе решението за развод и вие да сте разведени. В случаите, когато много се бърза, поради някакви обективни обстоятелства, в тези случаи, вместо в София, пускаме молбата за развода в друг съдебен район, който не е толкова натоварен, с идеята развода да протече максимално бързо. А исковият развод, тук вече времето обективно може да се каже, че от 1 до 3 години. Ако се обжалва на горната съдебна инстанция, може да мине и 3 години. Този срок може да излезе извън 3 годишния. Това много зависи първо от самата натовареност на съда, който ще гледа тези дела, от процесуалното поведение на страните, дали ще шиканират процеса, от събирането на доказателствата. Така че в единия случай имаме развод, който може да протече в рамките на 1 месец. Имали сме случаи, чисто практически развода става за 2 седмици. Говорим за развод по взаимно съгласие или може да отнеме няколко години, тогава когато е развод по исков ред.